Видеото е заснето на този звяр. G-Rex, Тъто Трик. Линк в описанието. Здравейте, пича, аз съм Преслав Тъттрит Иванов. Остават ни още няколко нива, които трябва да изиграем. ЗДР, това е Arrow Gun Run Level. Левел е тествен споко, очаква още много нива от мен. Найс, нямам идея какво е Arrow Gun Run Level. Тоест трябва да бягам бързо. Оф, те никой не са ме кефели, смисъл. Винаги като трябва да... Винаги където трябва да бягам от разни работи, които стрелят по мен, ми е било супер кринджи. Добре, живи сме за сега. За сега. Не още! Жив съм, бе! А, чиста работа, добре. Това беше хубаво ниво. Макар, че не ми харесват такива, дето ме стрелят. А сега да видим следващото е Теотри Death B. Здравей, Пресли, това е първото ниво, което правя за теб. Се потрудих доста, може да има продължение. Ако ти хареса, сега отивай да дадеш на дебелите. Това е Death Ball, ама не може да се събереш заглавието. Това е Death Ball. О, това е първото ниво, което правя за теб. Надявам се да ти хареса. Няма бъгове, тествено е, дано ти хареса, дай на дебелия. А, за да управляваш Death Ball, да, знам как се управлява, благодаря. Вече го направих. Дай на черния дебелак, не го жали. Добре ли беше? Добре ли беше? Мисля, че беше добре. О, да. Мисля, че беше добре. Какви са тези ванове? О, бата, като монстър трък съм. Когато си монстър трък. Ай, бруталия. Кофи за буклук ли, бе? Етеопиновицата. Това по етеопиновицата. Дай на... Белият дебелага, аре. Спам има... О, ето, ето. Е така, като го избуксувам. Любимото ми е като избуксувам. Трябва да намаля 2000 партикала. Идват много на етеобиновицата. Как беше помлян. О, краката му бяха откъснати от торса, главата му бе разчленена. Още дебели. Много ме кефат такива нива. В смисъл, senseless fucking violence, boys. Senseless fucking violence. Нищо друго. Скачаме надоле. Рейд 5, окей. Рейд 5 for more. С удоволствие. Ето, рейд 5 for more. Дън бой. Много добро ниво. Така, продължаваме с... Накълци ги всичките месо в арчикоптера. Клик for win. Как се минава от тука? Меню. Дискриминатор. О! Изгубих си мишката, бойс. Найс. Тука не мога да мърдам. Аре, яс. Искам яс. Дай ми перката! О! Давай! Това е съдбата ми! Поемам я! Уоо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 ! Тотално го щупих! Аре, готов съм за съдбата си! Велико ниво. Велико ниво. Много ми хареса Bulgarian Gamer. Благодаря ти за него. Следващото е на Ice Cream Gamer. Пресли, това е второто ми ниво за теб. Не чайте. Да. Не е чак толкова хубаво. Затова второто се надявам да ти хареса. Добре. Дай да видим сега това. Pogo Jump. О, напреднал нуб. Найс. Седнал нуб. Какво? Средно нуб. Ага, добре. Благодаря, че минавам средно нуб. А минаваме... Не успяхме да минем добре. О, тук почват да стават трудни. Така, добре. Оп. Дай малко назад. Не, чак толкова назад. Про, the best. I wanna be the very best, like no one ever was. Трябва ни просто добър тайминг. Оп, така. И... Найс! Левел 2 Pogo Challenge, добре. Това го правим лесно. Тези са ни лесни. Тук сме супер господи. Що не мога скоча, бе?
Найс, това беше easy peasy lemon fucking squeezy. Опа, момент, това е така. Найс, това го фанахме едва медвам. Това го минаваме. Level 3 гасеница. Do the worm, baby, do the worm. Do the worm, baby, do the worm. Онова май беше по-тясно, не съм сигурен. Качай се. А така, дай, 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 дай. Дай, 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 дай. А така, найс. И завършваме като шефове. Yeah! Пати якото ниво. Много ме кефят такива power challenges. В смисъл, не знам защо, не знам какво ме привлича в тях. Просто нещо ме привлича. Така, следващото ниво, което ще играем е... Ето от 3-ти Pogo. Пресли, това е моят първи лев в Happy Wheels. Този е направен за Pogo Mastery. Слушай повече метал. На стрима трудно хората да не го оценят. Зараз си прес първи моят левел за теб. Това е моят любим ютубър. Много ти се кефа мисията ти да минеш Pogo левел, да дадеш на дебелия, да направиш правилния избор. Пожелавам ти късмет. Ще трябва... Сори за фона, но не знам какво да направя. Мапа е тестван, мога да се мине 100%. Окей. Нуб, не ставаш. Добре, това е... Това... Трудно е да не ставаш. А аз току-що не ставам. Добре, вече не ставам. Чувствам се зле. Задобряваш. Ма, Space plus Shift. Мисля, че мога да го мина без Shift това. Да, това мога да го мина без Shift. Гледайте. Момент, мога да го мина без Shift. Ето ни без Shift. Ах, не успях да се закача хубаво. Момент. Така. Опа, върнах се назад твърде много. Добре го направих тук, обаче сега. Правим го. Така, и... Бум! А, това е без Shift, виждате ли? Колко високо може да се скочи без Shift. Аз винаги, аз не знаех за Shift-а, затова винаги съм ползвал друга техника. Момент, тук скачаме и... Тук скачаме, давай. Найс! Ето го! Без Shift беше, видяхте ли? Е, сега това ще го направя с Shift Shot е ламерско. Браво, мина първата част. Ретард, окей, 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 добре. Аз съм ретард, не, не съм ретард. Така, окей съм. Окей съм, благодаря, че смятах, че съм окей. Everybody do the flop. Аре бе. А, това не се прави така и знам, че... Оф, оф, GG, о, шит, брат. Това нормален ли си? Богото пречи, мейт. Найс. Така, Dido D, Heaven Bull. Така, про. Кефиме как Dido D, Heaven Bull са преди про. Момент. Добре, найс. Найс. Калинка, линка, гос. Добре, изи, изи. Вата, калинка, ако не я мина от сега. Мисля, калинка е... Чай, тук ще е така лошо нещо. Дай, дай, дай. Шит, мен. Дай хубаво тука. Дай хубаво тука, бе. Дай хубаво тука, бе. Дай хубаво тука, бе. Оп. Уоу, главата ми, как съм жив по дяволите. Ай, това е много неприятно. Мисля, това трябва да се фане от... Много неприятен ъгъл. Не, да не си посмял да се върнеш под про. Ето е калинка. О, и гостото го фанах от раз. Нали? Давай, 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 давай. Найс! Браво, Пресли, аз вярвах в теб! И аз вярвах в себе си, дай на дебе. О, шит. Него са му дали вече. Тук скочих без да искам много. Левски ЦСКА, само трябва да избереш отбор. Това е Лок София. Локо София винаги е правилният избор. Не знам дали знаеш. Ахаха. Локо София винаги е правилният избор. Така. Я да видим още някой high rated ниво. Уу, това е хубаво. Пресли, това е моят трети левел за теб. Ще се опитвам да ти правя през ден или всеки два. Този impossible level, надявам се да ти хареса. Не, не искам impossible level. Наистина не искам impossible. О, не. Много зле ми става от такива нива. Честна дума. Мисля, те не са забавни. Не, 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 не. Без импосъбъл левали. Ето, трит ескейп. Това ниво трябва да избягаш от кутията, като щупиш стъклото. Space плюс лява дясна стрелка. Добре. Жив съм, май. Добре. Аре, бе. Това е супер бъгало. Така. Давай. Умрях ли бе? Давай, трябва да го щупа бързо. О, шит, не. Добре. Ай сега бягай. Давай, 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 давай. Давай с главата напред.
Шит! А това ме разчасти. Така, трябва да се протегна нагоре първо. Така, сега се набирам. Давай нагоре, протегни се нагоре. Добре, жив съм. Това беше плана. Тени, вас съм много яки, ма никога не съм бил добър на тях. Чувствам се супер безпомощен, като чичко без сегвей. Супер безпомощен, но е яко ниво, да. Няма да видим, това е Теотрич, Кембе Пресли. Това ниво е за Шкембето, надявам се да ти хареса. Дай ми една петичка, защото аз знам, че ще ти хареса. Моля те, пази се от второ ниво. Окей, добре, дай да видим. Няма да пожелавам късмет, защото няма да ти трябва. Това ниво трябва да стигнеш до Шкембето, люто горещо и минеш през тези джъмпове. Level 1 джъмп. Оп, успях, така. Така. Уф. Не бе! Не бе! Ох, колко неприятно. Така. Така. Уа, не успях. Това трябва да скоча един път нагоре и след това втория път напред. Не бе! О май гот! Давай, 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 давай. Скачам супер високо, ама не на правилната посока. Фак, ето, дай се. Напред сега. Напред. Добре. Давай хубаво напред. Айде, дай хубаво напред. Дай хубаво напред. Писна ми е скачам назад. Не бе! Давай, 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 давай. Не мога да стигна до Шкембето, люто горещо, пичо, просто се... Тежки ми идват тези нива. Тежки ми идват, искам да изиграваш няколко до края на епизода. Това са най-горните, добре, значи правим още две нива, окей, така. За да ръкъпа, това е едно по-гост за теб, надявам се да ти хареса. Пропусна нивата 23-8-16... на 23-8-16, съжалявам, мейт! Съжалявам, Стелко! Изпуснах няколко, да. Опитвам се да ги играя всички заради пресли. Надявам се нивото ти хареса. Ако минеш накрая има едно нещо, което ако не успееш тръгни назад, обаче там не е както първото. Добре. Добре, Стелко. Мале, той го скърших. Е, тук сега ще трябва да го прескочим стабилно това. Добре, прескочихме го. Добре. Тук трябва да съборим брадвата май. Стой, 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 стой. Това е възможност за нас. Давай, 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 дай внимателно. Така, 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 така. Стелко ни прави ебати разнообразните нива, между другото. Фак, това ще е трудно. Дебел. Не те харесвам там. Не бе! Мраза тези нива. Дайте видим отзад какво става. Уоу! Колко сте добри! Колко сте добри да ги рисувате тези работи. Вие сте ебати боговете. Вие сте бати боговете. Добре, може би е трябвало да мина леко. Дайте сега. Ще паднем леко този път, няма да си стрелваме хиперсилно. Сега тук ще направим гасеница. Момент. Нищо, Стелко, много яко ниво. Благодаря за старанието, просто не са моя тип нива това. Моят по-голево. Левел е тестен, поздрави от Хасково. Хасково в затвора на криминалните отвора. Там сме се събрали цигани, турци и арменци. Хасково в затвора на криминалните отвора. Там сме се събрали цигани, турци и арменци. И с малки чукчета ние чукаме чакълчета. И с кирки и лостове оправяме мостове. И с малки чукчета ние чукаме чакълчета. И с кирки и лостове оправяме мостове. Цялото въшка по твоята риза, аз ще го чукам с този налъм. Ти ще ми лъскаш лачени обувки, аз ще ти фъргам едър мангис. Цялото въшка по твоята риза, аз ще го чукам с този налъм. Ти ще ми лъскаш лачени обувки, аз ще ти фъргам едър мангис. Не бе! И с малки чукчета, ние чукаме чакълчета. И с кирки лостове, оправяме мостове. И с малки чукчета, ние чукаме чакълчета. Ах, това е много нестабилно. И с кирки лостове! Оправяме мостове. Това е много тясно. О, боже, боже мой. Направи поне веднъж. Давали, давали. Златна арда вместо дъжд. О, боже, боже мой. Направи поне веднъж. Давали, давали. Златна арда вместо дъжд. И с малки чукчета. Ние чукаме чакълчета. И с кирки лостове.
Правяме мостове. А тук не го, не го бочвай. Не го бочвай. Оправяме мостове. Без шифта. Оф, бате. Вие не сте хора. Не, не е изи, мадърфакър, не е изи. Поздрави от Хасково, а? Изи било, бате. Да не казвам какво е изи, може ли? Everybody do the flop. Аре бе. Ох. Бати, то по-голево, не мога повярвам, че го минах. Не, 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 да не казвам, защото сега ще си скърша врата някъде. Давай бе! Аз съм най-големия господ на тази игра. Е, това е Хасково, бате. 2K16. Морето. Елхово. Дай пресли, това не бъде направено за теб, дано ти хареса. 9 вота 4-0. Дейм, Дениел. Я да видим. Здравейте, пичове. Как сте днес? Това не бъде направено. За след малко ще видите за кого е направено. Доста се постарах. Рейд 5, добре. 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 Пази главата! О, добре, това, това е много трудно, между другото. Ух, добре, добре, тук трябва да наберем инерция. Не, добре. Да пробваме фронталното. Ууу, това ми скърши вратлето брутално. Найс, имаме шанс. Не. Добре, това ни подметна хубаво. Дидарката, дидарката. Само аз му викам дидарката. Дидарката и митарката са... Уооо, дай, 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 дай. На дебелия дай се едно. Аз бях Преслав, те от Ритимеров, пичуй. И до скоро.